Ето и новините до този час. Започваме с статистиката за разпространението на коронавируса в нашата страна. Новите случаи у нас за изминалото денонощие са 3899 при направени 10311 теста. Това означава, че 37,7% от изследваните са заразени. В болници са 5878 души. Броят на пациентите в интензивни отделения е 344. Излекуваните за последното денонощие са 847. Починали са 119 души. И към политическият акцент. В Народното събрание депутатите гласуват промените в закона за здравето. Според направените от ГЕРБ предложения, от РЗИ ще имат право да уведомяват за наложена карантина и предписанията към нея вече и по телефона, по имейл или с СМС. Със законопроекта се дава възможност на здравния министър при извънредна обстановка да забрани износа на лекарства за известен период от време. Акцентът от Брюксел. Лидерите на страните от Европейския съюз не успяха снощи да постигнат напредък по въпроса за многогодишната финансова рамка и фонда за възстановяване. Полша, Унгария и Словения са против обвързването на евросредствата с върховенството на закона. Евролидерите обсъдиха използването и взаимното признаване на резултатите от бързите антигенни тестове. Урсула фон дер Лайен съобщи, че до сега Европейската комисия е изключила 5 рамкови споразумения с производители на бъдещи ваксини и скоро очаква и още един. Според нея, две от ваксините на Pfizer и BioNTech и на Moderna биха могли да получат разрешение за употреба на европейския пазар още във втората половина на декември. От държавите членки се очаква да изготвят национални планове за вакцинация, а Брюксел ще представи разяснителна кампания за ползите от вакцинирането. Важно е, че поставихме критерии за действието на бързите антигенни тестове. В момента на пазара се появяват много такива тестове и не всички са с еднакво качество. Важно е да имаме бързи антигенни тестове, които имат чувствителност над 80%. Това означава, ако имате 100% инфектирани хора, тестът трябва да установи заразата при повече от 80% от тях. Или при петима заразени, тестът трябва да открие поне 4-ма. През юни одобрихме с единодушие многогодишната финансова рамка и фонда за възстановяване и трябва да останем единни. Този финансов пакет е от огромно значение за икономическото ни възстановяване и трябва да бъде одобрен възможно най-бързо. Повечето държави от Европейския съюз подкрепиха механизма за върховенството на закона, но няколко страни дадоха знак, че не могат да го подкрепят. Продължаваме дискусиите, за да намерим приемливо решение за всички. Калифорния въвежда вечерен час, за да ограничи разпространението на COVID-19. Мярката е в сила до 21 декември и ще се прилага в почти целия щат, включително Лос-Анджелис. Ограничението беше наложено заради бързо нарастващия брой заболели. От началото на ноември има покачване на новите случаи на COVID-19 с 50%. Опасенията на властите са, че в най-засегнатите райони скоро болниците ще бъдат препълнени. Още проверена информация може да намерите в сайта ни bnetnews.bg, както и в мобилното ни приложение. А сега и акцент в прогноза за времето от Павлет. Добро утро! Днес в югозападната част от страната ще има и слънце, докато на изток, както и в северните райони, ще е по-често облачно. Не са изключени и слаби валежи. Подробности за времето вижте сега в прогнозата.